Хора, в днешното видео в Roblox ще играем някаква много странна игра. Много странна игра с някакви бягащи глави. Аз не знам какво трябва да се води това. Но ако видеото ви е харесало, не забравяйте да се абонирайте. Не забравяйте просто да се абонирате за канала с камбанката. Сега... Или не, знаете ли какво, хора? Всъщност, може да играем, да оцеляваме Trollface в зона 51. Сме играли тая игра до сега. Но видите и епизод 2 да правил с приятелят ми Оги. Не забравяйте да сложите по един лайк, нали, абонирайте за канала, бля бля бля, няколко пъти го казвам, знам. Някога звуча досадно. И сега, гайс, нека да започнем с играта. Има малко шлаги, което е отвратително гадно. И се изнервям. И... Добре, брат. Това беше странно. Между другото, променил съм си скена. Скоро пак ще бъда с стария си. Да, брат, и веднага трябва нещо да ме атакува в първата секунда. И... не знам да се опитвам. Между другото, в тази игра, ако не знаете, има един интерек, като ги нарича интерек. Тук добре, тия не работят. И тук отваряте една врата и отгоре ще ви чака един такова скин на Соник. От синята рележ Соник. Чакайте асансьора да не ме смаже. Тотално вече ми бъдне играта. Качваме се нагоре. И сега ще видите. И още малко остава, гайс. И още тара! Ето го нашия Соник. Ето и аз вече съм Соник, хора. Вау! Аз буквално в момента съм Соник. Чакайте да се светна с фенерче. Пак чувам някакъв манго близо до мене. Да, брат, някакъв червен ме гони сега. Хора, гонят ме тук мътни чудовища. Не, че ме умият, не. Хора, умрях. Защо умрях? What the fuck? Добре, хора, ще отивам да разглеждам зона 50. Много да са тия кричари. Не са от зона 50, но я мърдайте високия. Не, брат, защо всички ме гоня? Ще рейдж куитна. Просто ще рейдж куитна, бе, гайс. Не, никой да не такова, че ще полуденя. Не, бегай. Ами хора, за сега това ще е видеото, пробно е, защото миналите гейминг видеа са отвратителни, където ги правих, нищо не се, буквално много лошо качество. И ако ви харесва това видео, не забравяйте да се абонирате за канала с камбанка. И какво ви кажа, гайс, смисъл... гайс, това е, чао, до нови срещи.